Ние сега продължаваме с една друга гледна точка, тази на охранителните камери. Вижте внимателно едни кадри, които колегите ще излъчат, за да ги видите. Дори иллюзионистът Астор може да завиди на бързите пръсти на една жена, която е прихваната от камери. В един хранителен магазин в Стара Загора си развива действието. След като пазарува банани, жената много ловко успява да скрие част от арестото в резервен джоб на портмонето си. И след това обяснява на касиерката, че не е получила цялото ресто, показва портмонето си с част от него и така получава ресто два пъти. А бананите излизат без пари. Георги Манев продължава тази история. Въпросната жена, която виждате на камерата, просто си върши нейното деяние доста умело, което ма, по начина, по който го видяхме, не мисля, че е за първи път. Доста ловка в ръцете. Валентин е собственик на хранителния магазин, в който жената с бързите пръсти демонстрира уменията си, за да открадне 10 лева. Момичето, което беше на смяна, е сравнително нов наш работник, който де-факто се тръгна с половин надник. Тогава Валентин решава да прегледа записите от охранителните камери и се натъква на умения, достойни за илюзионист. Схемата на измамата е следната. Жената влиза в магазина, вади от портмонето си 20 лева, за да купи нещо обикновено за 2-3 лева. В момент, когато магазинерката се обръща, жената ловко прегъва и скрива част от рестото. В повечето случаи става дума за банкнота от 10 лева. Показва портмонето си на касиерката, заявявайки, че не е върната точната сума. Връщат и уж липсващата банкнота от 10 лева. Валентин знае кое е жената. Упътва ни към дома й. Мариана! След няколко опита, Мариана, както се казва жената от кадрите, решава да излезе при нас. Да ви попитаме, случайно да сте извършвали такива плащания, от които да сте крили парите в последствие, имате ли? Не. Просто не сте правили такива неща. Но охранителни камери поне са ви записали, казва, че сте вие. Не. Мъжът на Мариана, който отказа да бъде заснет, научи от нашия екип за инцидентите с жена му. След кратък семейен разговор на четири очи, жената склони да разговаря и с нас. Ами преди съм го правила, но сега не. А защо го правите? Ами при нужда. Това е. Нужда финансова? Да, това е. Не ви стигат парите? Да. За какво смисъл, за какво са тези пари като цяло? Какво ги използвам? За вкъщи. Това е. Работите ли смисъл на работа? Да. Нищо лично нямам към тази жена. Дори не съм пуснал жалба в полицията и мисля да не пусна, защото нямам никакви претенции. По-скоро целта е да предпазим наши колеги от бъдещи нейни, да речем, атаки или така нататък. Видите ли, не я допускайте до магазините си, до заведенията си, до къщите си, до работното ви място, кощете. За Здравей България, Георги Манев.